Априлското въстание – последната крачка към освобождението. Залавянето на Левски и обесването му довежда до трус в комитетските мрежи. След провала на Старозагорското въстание, Георгиевският комитет взима решението да се вдигне ново въстание. Комитетът решава да се организират 5 революционни окръга. Търновски с център Горна Оряховица и главен апостол Стефан Стамболов, Сливенски с главен апостол Иларион Драгостинов и помощници Стоил Войвода и Георги Обретенов. Врачански с главен апостол Стоян Заимов и помощници Никола Обретенов, Георги Апостолов и Никола Славков. Пловдивски с главен апостол Панайот Волов и Георги Бенковски и помощници Георги Икономов и Захари Стоянов. И Софийски, където не се водят военни действия, а само се планира с апостоли Никола Обретенов и Никола Славков. След предателство в Копривщица на Кълъчевия мост на 20 април 1876 г. е дадено началото на въстанието. Другите окръзи били известени чрез кървавото писмо, изпратено от Тодор Каблешков и написано с кръвта на първото убито за птие. Въстанието предизвиква голям ужас от турското военно командване и се вдига армията, запасните войски и башибозуците на свещена война. От 95 въстанали села и градчета участват едва 10 000 мъже, въоръжени с огнестрелни оръжия. При бързаното обявяване на въстанието, подготвеността на османските власти, крайно недостатъчното снабдяване с оръжия, неопитността на апостолите и тяхната несъгласуваност, както и пълната липса на международна заинтересуваност, обясняват бързият и кървав край. Загинали са около 25 000 души и са изгорени около 180 села. Жестокото потушаване на въстанието и отзвукът в Европа за зверствата дават повод за Цариградската конференция. Там е първото международно признание към българите от великите сили. Настоява се да имаме своя държава в етническите си граници, очертани през 1870 г. с църковната независимост.